уважаеми господин Евгений, уважаеми господин заместник областен управител, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми дами и господа. Една древна легенда казва, че на 1 юни всяка година слънцето слиза по-ниско, за да огрее личицата на нашите деца. И затова 1 юни е Международният ден на детето. Защото и слънцето иска със своите лъчи да погали невинните им личица и да изпише усмивки върху тях. Тази година слънцето е ниско, защото е 1 юни, но е още по-силно и още повече иска да огрява детските личица, защото съвпада с този чудесен и красив фестивал. Фестивал, който ще събере днес много цветове, много музика, много танци и много таланти. Позволете ми първото поздравление да бъде към господин кмета, към господин Христов, неговия екип, общинските съветници на община Болярово. Искам да чуя вашите аплодисменти за тях. Защото, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, в тези не много леки години в българската история да създадеш фестивал, който има цели 24 години традиция, уверявам ви, никак не е лесно. Искам днес да поздравя всички от тези, които помагат на община Болярово, за да го има този фестивал. И спонсори, и организатори, които с амбиция и енергия дават най-важното. А кое е най-важното? Най-важното е нашите деца да бъдат щастливи. Най-важното е ние възрастните да им подадем ръка, да открием техния талант, да им проправим пътя към бъдещето. За тези 24 години над 10 000 деца са минали през тази сцена. Можете ли да си представите какво огромно богатство е това? И този фестивал има своята слава не само в България, защото гостоприемно Болярово е поканило и съседни общини от съседни държави. В този доста тревожен и труден век, вие, уважаеми колеги от община Болярово, сте избрали най-точния път. Пътя на толерантност, пътя на добросъседство и това, че когато събираш младите хора на едно място, когато те си подават ръка, когато заедно се потопят в тази атмосфера на красота, на музика и на изкуство, те гледат по друг начин на себе си, създават едни здрави връзки, където отчуждението и разделението нямат място. Ето това е истинската българска душа, широка и гостоприемна. А най-вече това важи тук за хората на Странджа планина. Не случайно казва, че това е най-магическата планина в България. Сега ми позволете да се обърна към нашето жури и да ви кажа благодаря ви. Вашата задача, както винаги днес, никак няма да бъде лесна. Защото трябва от толкова много талант да изберете най-талантливите, най-амбициозните. Госпожо Сбурева, във ваше лице, в лицето на вашите колеги, искам още веднъж на всички вас, уважаеми дами и господа, да припомня за славиите на Тракия, за славиите на района в Ямбол и тук в Болярово. Да си спомним Елена Граматикова, която преди около 20 години издаде една чудесна книга, наречена "Песните на моя живот". И действително, целият живот беше една песен, но тази песен винаги беше изпълнена с много любов към България, към фолклора, към нашите чудесни обичаи и нашите чудесни традиции. Нека да припомня и на младите хора, които днес ще участват, какво казваше великата Елена. Тя казваше така, че за да имаш успех, разбира се, нужно е да имаш, да притежаваш от природата дар и талант. Но това никакъв случай не е достатъчно. Трябва да имаш силен характер и много труд. И непрекъснато да се усъвършенстваш. И затова, скъпи деца, усъвършенствайте се, работете върху себе си. Вие сте талантливи, но това ще бъде гаранция и за вашия успех. Накрая искам да ви поздравя всички вас, уважаеми дами и господа,
от името и на президента на Република България, господин Румен Радев, който ви пожелава много здраве и много успех на днешния фестивал, който ми заръча да ви кажа, да ви предам, че заедно с вас в този хубав слънчев пролетен ден, да ви пожелая все така да карате младите хора, да им показвате, че едно от най-големите богатства на България, това е нашия фолклор. И знаете ли, където има българи по целия свят, може с друго да не се занимават, но имат своите танцови състави, пеят, обичат българския фолклор, защото това е онази невидима, но изключително здрава нишка с родината. И вие всъщност правите точно това. Учите през песните и танците, традициите, нашите деца на българщина и на любов към България. На добър час на фестивала, нека най-добрите получат своите награди, а всички останали следващата година, на следващото юбилейно 25-то издание, да бъдат първи. Благодаря ви!